Идеята на купола е, че Господ диша вътре в храма. Не е възможно, когато дишаш в някаква тъкан или пространство, да поеме друга форма, освен кръг. Защото кръга организира. Така че тук винивато духнеш, става кръг. И всъщност за това православните църкви нямат остри кули, кръги и куполи. И много красива тази идея, че Бог диша. И по същия начин пеща, тя е и като яслата, в която се ражда Христос, и като пещерата, и като храма, и като майчината отроба, и като огъня, който през целия ни живот, от раждането до смъртта, дори гробницата, в която са го положили накрая с плащеницата, дава живот, въртиш живот и смърт. И тази форма си е много ценна, много важна. Тя е полукръг. Полукръг, който нагоре е живот, надолу е гроб. Гроба го няма. Обаче гроба го няма. Гроба го няма, гроба е празен. Само живота.